Големите резултати се постигат само чрез смяна на ролята, а промяната на ролята се случва само чрез обучения. През тези 30 години съм се сблъсквала с много хора, които са предприемачи, служители, хора в бизнеса и разбрах колко е важно начинът на мислене. 90% от работата е свършена, когато умствената нагласа, настройката ти е, ролята ти е в правилната позиция. Виждала съм хиляди хора по света, предприемачи в нетворк бизнеса, как от нищо става нещо много голямо. И то само защото са променили ролята си. От майка към предприемач, от служител към предприемач, от, както мене, медицинска сестра към предприемач. Също съм виждала много занаятчии, различни специалисти, хора с висше образование, които само променят ролята и променят живота си. Между тях и много лидери на малки екипи, хора с малки бизнеси. Всички те единствено могат да променят дохода след промяна на ролята. И докато не направят тази промяна, бизнесът им не расте. И ако искаш да разбереш повече какво включва твоята роля като предприемач в нетворк маркетинга, какво трябва да знае един основател на бизнес, какви инструменти да използва и какви умения да тренира. Всичко това ще разкажа безплатно в моя workshop, мастер-клас от служител към предприемач в първата серия от Healthy and Wealthy Lifestyle. Нещо ново, различно, интересно, за да продължим нашия път и да се насладим на него в ясно действие и конкретни стъпки. Очаквам ви на 9 Healthy Wealthy Lifestyle. От служител към предприемач. Запиши се в линка горе-долу, където го виждаш.